Здравейте, аз съм кметът и изведнъж настъпи нов ден. Да не съм се успал! А, прекрасно! Аз съм кметът на град Мос. Искате ли да научите повече за нашия чудесен град? А? А? О, сетих се! Да! Добре! Мос е древен град, построен преди почти 5 години. Живеехме в пълна хармония, докато един ден подарък, оставен от легендарен герой, беше взет. Светещото купче. Купче? Трябва да е парче пъзъл, което води до сърцето на гората. Извинете, кмете, имате ли представа къде може да е това купче сега? Скрито в блатото зад града, но сега то се пази от най-страшните същества от тази страна на реката. Кръвните дракони. Кажете повече! Кръвните дракони ни тероризираха от години и изпиваха силите на всеки, който ги предизвика. Дълго чакахме герой, който ще прати тези зверове обратно в калта, от която са дошли! Кмете на град Мос, аз съм обикновен стрелец, но с помощта на верния ми Крейг, смелия воин Келси и голямото знание на JP, няма да намерите по-подходящи хора. Ами, той май е в 6-ти клас, идеята е добра. Добре, може да влезете в блатото. Ще кажа на стражите. Ей, Гари! Да! Пусни ги този път, става ли? Добре. Момент, ще имаме нужда от оборудване. Здравей, пътнико! Имаш ли нещо за кръвни дракони? О, отивате в блатото, ясно. Тогава ви препоръчвам броня за кръвни дракони. Еха, какво ли не продават вече? Струва 5000 блупита. А може ли да ви дам едно? Ей, трябваше ли да ми чупиш саксията? Съжалявам, мислех, че вътре може да има блупита. Сещаш се, заради видеоигрите? Време е да изкараме малко блупита. Леле, още блупита! Земеделието е супер! Хайде, рекотата ни чака! Откъде знаеш, че тук има блупита? Просто е, друже. Игрите следват еднакви правила. Стигни се, бий ги и минавай нива, докато спечелиш. Понякога не ти ли умръзва? Не знам. Същото е, както когато пазех моста. Да, беше отговорност, но беше познато. Винаги съм знал каква е целта ми. Беше хубаво. Добре, достатъчно. Имаме броня за кръвни дракони. Блатото! Тук няма врагове за сега. Вижте, съндъче! Купчето трябва да е вътре! Кръвни дракони! Тоест кръвни дракони! Идваме за светещото купче! Напуснете това блато и хората от Мос завинаги! Е, щом така искате да играете, стрелите ми не пропускат! Келси, ти си! Келси, има мощен воен вик! Крейг, твой ред! Крейг, бомба кристализиране! Сега, JP! Днес е неделя! Да, сега съм много объркани! Лар! Омар! Призовава пазителя!